Здравейте, днес ще ви разкажа малко за историята на две много популярни кафе напитки – емакиато и лате. Всичко започва в Италия, родината на еспресото. Може би повечето от вас знаят, че италианците пият кафето си късо, чисто и на крак. Напитката емакиато се е създала от желанието на клиент да изпие кафенцето си с малко мляко. Когато млякото се сложи, на повърхността пяната оставя бяло петънце. Точно така е дошло и името, емакиато в буквален превод от италиански означава изцъпано. По същият начин се е създала и напитката лате емакиато. Лате означава мляко на италиански. И така двете напитки са получили името си в Италия. Към момента напитките на някои места могат да се срещнат и в различни вариации, като лате с двойно еспресо и мляко в голяма чаша, а емакиатото в чаша за еспресо, догоре и с лате арт. Ако информацията ви е била интересна, последвайте канала и натиснете камбанката, за да получавате известия за още такова съдържание.